Здравейте, с новините по света и у нас. Ще бъдат ли въведени по-строги мерки заради ръста на заразени, ще стане ясно по-късно днес. Обсъжда се затваряне на ресторанти, молове, кина, театри, училища и детски градини от събота в София, а от понеделник в цялата страна. Според предложението на експертите, трябва да са в сила за срок от 14 дни. А данните показват, че новите случаи на коронавирус са 4201. Положителни са 24% от направените 17652 теста. Продължава да расте броя на пациентите в болница. 7804 души са хоспитализирани, което е най-големия брой от началото на кризата. В интензивни отделения са 609 души, излекувани са 1641, починали са 136. През последното денонощие са вакцинирани 4708 души. С тях общият брой на поставените дози ваксини е 350 702. Грижите за новородените близначета от Карнобат, на които и двамата родители починаха от COVID-19, ще бъдат поети от родителите на майката и бащата. Те са заявили желание да поемат отглеждането. Законът позволява да бъде създаден настойнически съвет от роднини. В Карнобат вече започна благотворителна инициатива в помощ на двете новородени. Павлина Спиридонова от Агенцията за закрила на детето каза за БНТ, че са готови да съдействат на близките. Вчерашния ден, научавайки за трагичната новина, се самосезирахме и проведохме множество разговори, от които установихме, че семействата на двамата родители заявяват желание да полагат грижи за децата. В тази връзка сме уведомили органа по настойничество и попечителство при община Карнобат, които ще предприемат мерки за учредяване на настойнически съвет. Европейската агенция по лекарствата трябва да излезе днес с окончателна оценка на ваксината на AstraZeneca. Употребата на препарата временно беше спряна в почти цяла Европа след смъртта на няколко имунизирани с него. Няма доказателства за връзка между ваксинацията и случилото се. С досегашната позиция на агенцията е, че ползите от употребата на ваксината са много повече от потенциалните вреди. Нидерландският премиер Марк Рюте е преизбран за рекордния четвърти път. По предварителни данни, неговата Народна партия за свобода и демокрация печели проведените в рамките на 3 дни парламентарни избори. Според прогнозите, партията на Рюте получава най-малко 36 места в долната камера на 150 местния парламент. Рюте е особено популярен в страната си заради дохода си спрямо пандемията. Подхода си, прощавайте, спрямо пандемията. Той е начало на Нидерландия повече от 10 години и ще се превърне в най-дълго управлявалия премиер. Още новини ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното приложение, а след малко от Павлета Таразиска ще разберете и какво ще бъде времето.